то усеща, че има светляш. И затова не иска. Те тия са хитри сега, да оставя си оттам, после си го шлёп. Добре, ти сега стикат си с една лъжица, как ще храниш няколко? Опа, е зурличката. Милото как му се дояло светляш. Сега доктор Янева ще ви нахрани. Виж по-малки му, гледай. Хайде сега да ви оп, с лъжичката. Цак. Виж, че яде с лъжица. И му си казва да не яде. Те много обичат с лъжичка да ядат. Гледай. Цак. Така на всяко. Виж по-прак. По-малко светляшче. Милите от кога не са яли светляш. Ей, това ще ми запомни. Много обичат те светляш. Знам, съм чел по книгите. Това е първи и последен път, в който диви прасета ядат светляш с лъжица. Но много по-обичали светляш, гледай коста. Милите. Айде папкайте, папкайте. Успяваш ли да разпределиш? Успяваш ли да разпределиш? Ще ти отмъкне някаква лъжицата. Ale víš to, hlavně tam tomu, co už je úplně přežraný tam vzadu. To už na fúzi. Ale jo, ještě se pohlo. Ne, jde po tobě, protože nedělají Je to hážeš za musí, ne? Což je přírodní na to, ne? Asi k tomu čupovali, že ne? Jasně, to tady leží někde místní to nám dalo až stejnám. Jsou přežraný a kaštaný, to nejsou dost dobrý. Ale budou zasahovat. By se muselo to méně krmit. To je tak ty musel říct. To asi srbí To je za zabíjačka. Není už nesnažil, ne? To byl omyl vaší nějaký. Ale chceš taky házet, až dojíš, že? Ще ги скараш ли тия проценти? Айде, и малките да. Myslím, že jsem nějaký trefila. Zlobíš? Mám много ви харесва светляш. Hodíme tady stromka. Tady se drama. Jsem se začala chodit tam cukr. Не му дават на малкия хляб. Виж го зда. Ей, как ги разгонваш? Айде, давай на малките, докато да го няма. Просто... Виж как седат в лъжицата.
Този метод ще е патентован за хранене на диви прасета. О, големия, здравей! Няма ли за теб? Виж го къде са чистилките. Стана скандал. Айде горе си. Опа, снимаш ли? То стана по-чудо.